Дафинка Иванова представи концепцията си за работата на институцията през следващият 4 годишен мандат. Пред комисията по номинации тя заяви, че ако бъде избрана, ще продължи да работи в интерес на гражданите. Дафинка Иванова подчерта, че институцията е все повече разпознаваема и търсена от хората. Като основен приоритет в изложението си, кандидатът за местен омбудсман посочи създаване на икономически мерки за подпомагане на бизнеса, засегнат от пандемията от коронавирус в община Кюстендил. В този момент много важно е да се потърсят онези механизми и онези положителни практики, с които да се облекчат всички тези тежки последствия от извънредните мерки. По принцип, общественият посредник на община Кюстендил има задача да подобри взаимоотношенията между институциите. В това отношение става въпрос не само за общинските структури, тяхните звена, а както и за държавните структури и тяхните подразделения. Функцията на общественият посредник трябва да допълва не само защитата на основните човешки права, разписани в Конституцията, но и да търси и защита на човешките права чрез законодателни нормативни мерки, посочи Дафинка Иванова. Според нея, освен да защитава гражданите, местният омбудсман трябва и да спомага за укрепване на доверието на хората към собствената им община. Общественият посредник не само не се противопоставя на общината и на държавата, но той работи с цел да афишира нейната готовност да служи по-добре на гражданите. Ако бъда обществен посредник в нашата община, ще се опитам да бъда неразделна част от надеждата на жителите на града и населените места, да защитавам основните им човешки права и свободи, към които принадлежи и правото на добро административно управление. Предстои временната комисия да изготви доклад относно събеседването, след което да го предаде на председателят на Общинският съвет. Той от своя страна трябва да внесе предложение за избор и гласуване от общинските съветници.